Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с емисията новини на телевизия Видин в понеделник, 14 януари. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалите дни. Лекари от Пирогов прегледаха безплатно 375 деца във Видин в рамките на кампанията Национална програма Детско здраве. Проектобюджетът на община Видин за 2019 година днес бе подложен на обществено обсъждане. Спомнете си войната, за да оцените свободата си. Съвместен българо-румънски проект за нов туристически продукт. Балансираност, реалистични приходи и разумни разходи. Тези правила са заложени в проектобюджета за 2019 година на община Видин. Това заяви при откриването на днешното му обществено обсъждане кметът Огнян Ценков. Общият размер на проектобюджета за тази година е малко над 44 милиона и 200 хиляди лева. Днешното обществено обсъждане на проектобюджета на община Видин за 2019 година премина при изключително голям интерес. Принципа, на който е изготвен проекта за бюджета за 2019 година на община Видин, е принципа, който заложихме още първата година в нашият мандат 2016 година, а именно принципа на строга финансова дисциплина за изпълнение на финансово-оздравителния план. 2019 година е годината, когато ние ще финализираме процеса на финансово стабилизиране на община Видин, като втората година от изпълнението на финансово-оздравителния план. Градоначалникът посочи най-важните приоритети, по които ще се работи и изпълнява бюджетът за 2019 година. Тенденциите, които сме ги заложили, ангажиментите, които ние ги поехме, като, още веднъж повтарям, финансово стабилизиране община Видин, подобряване на образователната инфраструктура, изпълнение на значимите проекти по европейски и национални програми, популяризиране на туристическите и историческите обекти, културни обекти за развитието на туризма, разширяване на потенциала на община Видин във всички сфери – културна, икономическа, образователна. Тези тенденции продължават и през настоящата година, увери Огнян Ценков. И това, което също сме откликнали на желанието на вас, гражданите на общината, като нещо ново, което сме включили, са средства за инициатива инвитро, където ще подкрепиме семейства с репродуктивни проблеми, средства, които са постъпили при нас във връзка с желание на вас, гражданите, за подобряване на жизнената среда. Общият размер на бюджета за настоящата година е 44 милиона 203 хиляди 973 лева. Приходите за делегирани от държавата дейности са в размер на 27 милиона 427 хиляди 83 лева, а местните приходи са 16 милиона 776 хиляди 890 лева. По параграфи и функции проектобюджета бе представен от Гергана Генова, началник отдел финансово-счетоводни дейности и бюджет към община Видин. Инженер Румен Лилов, директор на дирекция устройство на територията пък, коментира списъка с капиталови разходи, които са малко над 35 милиона лева. Сумата се формира както следва. От целева субсидия 1 милион 158 хиляди 100 лева, собствени бюджетни средства в размер на 5 милиона 625 хиляди 676 лева, средства от Европейския съюз са 28 милиона 280 хиляди 54 лева и други трансфери и субсидии от републиканския бюджет са 25 хиляди 692 лева. В проектобюджета на общината са застъпени едни от най-важните и значими сфери, като образование, здравеопазване, социални дейности, подобряване на инфраструктурата, подчерта областния управител Албена Георгиева. И най-важното, което мога да отчета днес, е, че община Видин е финансово стабилна. Предстои още много работа. Бих искала да пожелая успех на ръководството. Да кажа, че да ги поздравя за това, че постигнаха по-голяма събираемост на местните данъци и такси, че подпомагат и ще продължат да подпомагат спорта,
на община Видин, че активно работят по европейски и по национални проекти и всичкото това ще доведе до целесъобразно разходване на средствата и, разбира се, до подобряване на жизнения стандарт на всички жители на община Видин. През изминалите три години се изготвяха реални бюджети, които общинската администрация успешно изпълняваше, заяви председателят на Общинския съвет Геннади Велков. Това означава балансирани бюджети. И винаги всички актуализации, които правихме в тази зала, бяха със знак плюс. Това означава, че администрацията се справя много добре и че ние сме дали много добра възможност да работят. Тук е място да благодаря на всички граждани на община Видин за това, че си плащат съвестно данъците, на всички фирми, на хората от местни данъци, такси, които се справят изключително добре, на хората, които са изготвили този бюджет и е струвало сигурно доста усилия, и на всички вас, които работите толкова добре. Всичко това показва добрата работа на общинската администрация и перфектното й съдействие с централната власт, коментира общинският съветник Емилян Енчев. Пожелавам успех във всички многобройни инициативи, които те са започнали и в които вярвам, че с наша обща подкрепа и общи усилия ще бъдат доведени до положителен край. Защото всичкото това, което се случва в момента в града, смятам, че не се е случвало много десетилетия. Или поне в моя съзнателен живот не се е случвало толкова сериозно обновление на града. Така че успех желая на администрацията с този бюджет, аз ще го подкрепя. Хората от общината също подкрепят усилията на местното ръководство. Именно благодарение на тази подкрепа имахме увереността и бяхме упорити и последователни във всичко, което постигнахме през тези три години, категоричен бе кметът Огнян Ценков. Изправихме се пред сериозни предизвикателства, но пак повтарям, че тези успехи ни дават правото да имаме нови цели, които да реализираме и през последната година от мандата. С този бюджет именно ние си поставяме тези цели. Всички тенденции, всички традиции, всичко, което е полезно, го запазваме и дори включваме нови неща, които ще бъдат финансирани именно по желание и по необходимост на вас, жителите на община Видин. Предстои проектобюджетът да бъде внесен за разглеждане и одобрение в Общинския съвет. Лекари от Столичната университетска болница Пирогов прегледаха 375 деца във Видин. Инициативата бе в рамките на кампанията Национална програма Детско здраве Пирогов за ранно откриване на заболявания при деца и подрастващи до 18 годишна възраст. Прегледите се проведоха в събота в медицинския център на Видинската болница Света Петка. Прегледите във Видин бяха осъществени по инициатива на кмета на общината Огнян Ценков с медийното партньорство на телевизия Видин. Градоначалникът припомни, че това е второто посещение на екипа от Пирогов в нашия град и подчерта, че сътрудничеството с Видинската болница, педиатрите и личните лекари дават добри резултати. Осъществяват се безплатни прегледи на деца до 18 години и ние виждаме, че днешните прегледи така са много масови, има много родители с деца в медицинският център, в нашата многопрофилна болница. В разговора, който проведох с родителите и с децата, ние виждаме едно удовлетворение, едно така спокойствие от тяхна страна, че дори да има някакви здравословни проблеми, те ще бъдат открити на време и ще се вземат необходимите мерки за тяхното лечение, наблюдаване. Около 10 специалисти в екипа са включени, като на базата на прегледите, които бяха проведени миналата година, сега могат да се направят и съответни изводи за има ли промяна в здравословното състояние, има ли някакви тенденции към намаляване на тези здравословни проблеми, един вид лечение, как е повлияло и така нататък. Аз като кмет на община Видин и доктор Василев ще направим всичко възможно да продължаваме тази добра комуникация, това добро сътрудничество, да така осъществяваме и за в бъдеще време националната инициатива, национална програма Детско здраве Пирогов и с каквото можем ние в нашите здравни възможности и на болницата и в здравните дейности на община Видин.
Високоспециализираните профилактични прегледи бяха извършени от лекари-специалисти в направленията ортопедия и травматология, уши-нос-гърло, хирургия, урология, офталмология, кардиология, образна диагностика и анестезиология. Ръководител на екипа бе директорът на Пирогов, професор Асен Балтов. Родителите имат много въпроси, повечето от тях са така, няма нищо сериозно, не забелязваме големи проблеми, не виждаме някаква тенденция, която да е в лоша посока спрямо предишните прегледи. Напротив, смятаме, че родителите, които са били при нас минали път, вече са взели доста сериозни мерки, така че нещата, които сме им препоръчали, те ги изпълняват. Хубавото е, че когато има нужда, ние предлагаме една добра колаборация и случаи, които може да бъдат добре решени и има нужда, могат да бъдат директно лекувани в Пирогов. Това е една от идеите, ние да помагаме и все пак, да, ако има необходимост, веднага адекватни мерки да бъдат взети. Надявам се, че тази инициатива ще продължи и занапред. Ние сме готови пак да дойдеме, дори в рамките на тази година, може би на късна есен, за да наистина да направим това нещо вече да се, да кажем, че е постоянна инициатива. Това, което мога да кажа, е, че Пирогов има 10 детски клиники, които се занимават с деца от цяла България, не само от София, и затова мисля, че това е едно от местата, където има най-адекватна помощ за децата. Така че ние сме в, както се казва, винаги сме в готовност, в колаборация. С доктор Василев се разбрахме, че ако има необходимост, по всяко време може да комуникираме и ще поемем всякакви случаи, които те сметнат за необходимо да бъдат преведени и лекувани в Пирогов. Още за прегледите във Видин и за инициативата за детско здраве на столичната болница Пирогов ще ви разкажем в предаването Актуално веднага след емисията новини. Два ареста във Видинско при акция срещу наркотиците през почивните дни. Мъж и жена са били задържани в събота при специализирана полицейска операция, насочена срещу наркоразпространението в региона, информират от областната дирекция на МВР. От началото на годината това е поредният случай, в който органите на реда намират и изземват наркотични вещества. В събота по обяд село Дреновец униформени спрели лек автомобил с монтанска регистрация, управляван от 34-годишен жител на Лом. При последвалата проверка в якето на 23-годишен пътник в колата също от Лом, полицаите открили плик с зелена суха листна маса. При полевия наркотест тревата с общо тегло 61 грама реагирала на канабис. Младият мъж бил задържан с полицейска мярка за срок до 24 часа. По случая в районното управление във Видин е образувано до съдебно производство. Същия ден около 16 часа в село Бело поле, община Руженци, бил претърсен товарен автомобил, паркиран в частен имот селото. При обиска криминалистите открили и изели около 160 грама зелена суха листна маса. При последвалия полеви наркотест листната маса също реагирала на канабис. По случая задържана ползвателката на колата, 49-годишна жителка на селото. Работата на разследващите продължава, по този случай също образувано до съдебно производство. До две седмици в двата гробищни парка във Видин ще бъдат назначени охранители, които ще следят за реда и сигурността. Това съобщи за телевизия Видин управителят на общинското предприятие Обреден дом Марин Маринов. Предстои да бъдат монтирани стълбове за осветление, ще бъде поставено и видеонаблюдение. В момента гробищните паркове се почистват и поддържат при зимни условия. Усилията на общината във връзка с поддръжката на гробищните паркове не остават незабелязани, обяснява управителят на общинското предприятие Обреден дом Марин Маринов. Доказва го и фактът, че преди година са получавали по 10 жалби от недоволни граждани само за месец. Сега хората звънят, за да благодарят, допълва Маринов. В двата гробищни парка предстои да бъдат направени още подобрения, част от програмата на община Видин. Предстои ни една шахта, изключително голяма, с автоматично изпомпване на водата, водосъбирателен канал, който е некъде около 480 метра дължина. Доста наистина ни амбициозна програмата. Имаме предвидени пред цялото руско гробище и четвърти портал водоснабдяване. Естествено, там ще положим
и Райграс около 400 квадрата. На двата гробищни парка ще бъде поставено и видеонаблюдение. Друга мярка във връзка със сигурността е назначаването на охранители. Вече ще има и жива охрана. Договора предстои, ако може и вече кмета да го е подписал. И надявам се, че от 1 февруари вече ние ще имаме и жива охрана. Ние сме подготвили помещение, готово е, отремонтирано е и имаме готовност да поемем фирмата, която кмета ще определи за охрана. Нашата общинската охрана също минава и правим ходи, особено на празниците, когато са големите празници на Димитров ден, нашата общинската полиция винаги е там и правят цял ден обходи. И все пак поддръжката на гробищните паркове не е изцяло в задълженията на общината. Тук участие трябва да имат и близките на починалите. Аз някои хора ги разбирам. Една част са в чужбина, други са доста възрастни, но ние пък с решение на Общинския съвет предлагаме една възможност ние да ги поддържим. Защото не е тайна, че някои хора са притеснявали гражданите, искали са, те ще ги поддържат. Те, и същото време това с години, десет. Дори имаме гробни места, в които има дървета. То си личи, че тия дървета са над 40 годишна възраст. Повече от година, в събота и неделя, общината осигурява и автобусен транспорт до двата гробищни парка. До новия парк е изградена и автобусна спирка. От година и половина вече имаме автобусна линия, която пътува обаче само събота и неделя. Два пъти в деня до стария и до новия гробищен парк. И естествено, когато са големите празници и задушници, тогава вече има и по 4-5 курса. Но линията, която е, тя вече е твърда, сериозна, уточнена по два пъти, събота и неделя. Марин Маринов допълва, че в дейностите по поддръжката на гробищните паркове са ангажирани още 10 души, назначени по програмите за временна заетост към общината. Спомнете си войната, за да оцените свободата си. Това е най-новият проект, по който работят Агенцията за регионално развитие и бизнес център Видин и Румънската асоциация на местните работодатели за малки и средни предприятия Плим Калафат. Проектът цели да създаде и популяризира туристически продукт под формата на историческа възстановка, пресъздаваща аспекти от историческите събития във Видин и Калафат от периода 1877-1878 година. Проектът е финансиран по програма Интерег 5А Румъния-България. Водещ партньор е Агенцията за регионално развитие и бизнес център Видин. Активно участие в дейностите ще вземе и Видинският патриотичен клуб Бдинци. Продължителността на проекта е 18 месеца и се очаква той да приключи януари 2020 година. Това е един проект, за който идеята дойде от румънска страна. Тъй като, както знаете, Румъния е направила много за освобождението конкретно на Видин от турско робство, така че това е нещо, с което ние сме свързани с Калафат, там където е гръмнало и първото сало, както му казват, първата пушка. Основното нещо, което целим е да събудим у младите хора това патриотично чувство и да ги включим в организирането на едни събития, с които ще отбележим важни събития в нашата история. И другата основна цел на проекта, това е да се създаде едно грандиозно събитие, да се направи, което съответно да бъде една туристическа атракция, която да привлече доста туристи в нашия град. Проектът включва поредица от дейности във Видин и Калафат, общо 6 срещи с медиите от двете страни на река Дунав, 6 двудневни семинара за повишаване осведомеността на младите хора за значимостта на събитията и подвизите на румънци и българи в периода 1877-1878 година, както и 2 срещи с представители на местните власти в двата града. Тези семинари започват от тази събота и неделя, от тази седмица. На тях
ще представим, лектор ще бъде господин Георгиев. На тези семинари ще им бъде представена историческата ситуация в региона по време на освобождението. И съответно резултатът от тези семинари ще бъде на база на тест, който ще направят децата да се провери какво са научили по време на семинара, колко са мотивирани, дали имат въобще интерес. И след това половината от тях ще участват, ще продължат напред в проекти. През есента предстоят 6 военни обучения във Видин и Калафат, като за тях ще бъдат закупени оръжия и 90 броя военни униформи. След приключване на проекта униформите ще бъдат дарени на клуб Вдинци, подчерта Евтим Стефанов. Децата ще се учат как да държат оръжието, как да заемат различни бойни позиции, как да се строяват в строй. Да се строяват, как да водят парад, да участват в парада и разбира се, когато измислим концепцията за голямата възстановка, те реално ще са едни истински войници, които ще влизат в бойни действия и ще има сценарий, по който ще направим едно събитие, което ще се струва да се наблюдава. На това събитие ще участват общо 180 участника, половината от България, половината от Румъния. Идеята на историческата възстановка е ежегодно да привлича туристи в трансграничния регион. Ние от 10 години във Видин правиме историческата възстановка, освобождението на Видин. То не е точно на деня на освобождението, но национално, деня на националния ни празник се събираме на площада около 160-200 участници. Ще гледаме сега с тези наши млади хора да ги изведеме от положението, което са, защото те освен компютъра и улицата, нищо друго младите не ги интересува, да ги заинтриговаме с историческите събития, които са ставали на територията на област Видин. Димчо Георгиев и неговите помощници, братята Емил и Любомир Александрови, представиха униформите и оръжията от този исторически период. Ето го, румънския войник, това е от 6-ти дурбански полк, които са били в България. Дурбанци какво означава? Това означава запасни войници. Били са въоръжени част от тех. Румъния е купила пушки от Франция, но понеже не им стигнал и са били въоръжени още с руската пушка Крънка. Нейното преимущество е такова, че тя за времето на Русия е била много ефтина и съответно е имала дълъг щик. Това не е позволявало на противника да се доближава до войника, като му каже така и го държи респектиращо на разстояние от него. Ето как са изглеждали и турските войници. Той е имал една паласка за патрони, пушка Снайдер, и другата пушка Мартин или Хенри Мартини. Хенри Мартинито е майката на Уимсъста. Ето, това е била пушката, която е била за редовната армия, а това е била пушката, която са били въоръжени запасните турски войници. Първите семинари ще бъдат още тази събота и неделя. Другите дати са 26 и 27 януари и 2 и 3 февруари за събитията в България. В Румъния инициативите ще започнат в началото на март. Центърът за социална рехабилитация и интеграция за хора с увреждания и Дневният център за стари хора в град Димово отбелязаха 16 години от своето създаване. Рожденният ден бе отпразнуван подобаващо. Ето и подробностите. Много гости и потребители на социалните услуги в Димово се събраха, за да отпразнуват заедно 16-я рожден ден на двата центъра. Директорът Татяна Тодорова поздрави присъстващите. Създадохме си традиция на този ден да празнуваме своя рожден ден. Аз искам да превърна тази дата, освен като повод за празнуване, и в един отчет и равносметка какво е извършено през тази една година.
чувствам като свое задължение да се отчета пред вас и пред общината за това какво сме свършили, постигнали, а вие от своя страна посочете нашите пропуски или недостатъци. Около 40 човека ползват услугите на Центъра за социална рехабилитация и интеграция за хора с увреждания в Димово. За тях се грижи екип от 10 души, сред които рехабилитатор, трудотерапевт, социален работник, медицинска сестра. През изтеклата година успяхме и привлякохме инвестиции и дарения от редица фирми. Една от която най-много дарения получихме, това е Българо-швейцарската търговска камара, която ни дари 4 компютърни конфигурации. Друг наш дарител, това е Министерство на вътрешните работи в лицето на гранична полиция, което ни дариха медицинско оборудване и посуда за хората, които ние им снабдяваме с топла храна. Друг дарител, това е окръжен съд град Видин, който ни обещаха 3 компютърни конфигурации. Много са и дарителите, които ни помагат да отбележим различни празници в центъра, посочи Татяна Тодорова. Друго, което направихме през изтеклата година, това са редица профилактични прегледи, които успяхме, през което време успяхме също така да привлечеме и кардиологичния център сърце и мозък от град Плевен. На 3 пъти те идваха и правиха безплатни кардиологични прегледи на хората нуждаещи се. Също така, клуба на диабетика град Видин се отзоваха на нашата покана и направиха безплатни изследвания на кръвна захар на хората. През последната една година обхватът на предоставяните услуги в центъра се разширява. Социалната подкрепа, която предлагаме, тази дейност ние я разширихме през изтеклата година с новото ни назначаване, което досега не сме имали, това е на психолог. Предлагаме вече психологическа подкрепа на деца, които са настанени в приемни семейства. На тази позиция от месец октомври е назначена Наталия Бориславова, която има 30 годишен опит като психолог и психотерапевт. Заварих една развита и функционираща структура и се радвам, че съм тук, сподели тя. Смисъла на моята работа тук е психологическа подкрепа и социална рехабилитация на хора в неравностойно положение, както възрастни хора, така и деца в неравностойно положение, а така също и деца в приемни семейства. Смятам, че е огромна ползата и мисията на един психолог, особено в този край на България. Психологическата подкрепа за възрастните хора в Димово се оказва изключително важна. За няколко месеца с помощта на целия екип проведахме много мероприятия, за да може тези хора да осмислят съществуването си, да могат да съхранят и да предадат на младите хора традиции и знания, с които са, преизобилни в тази част на България, но за съжаление са позабравени. През това време успяхме да се сплотим и да станем един здрав и задружен колектив, който работи в полза на своите потребители, допълва Татяна Тодорова. Благодаря на всички вас, че се отзовавате на нашите мероприятия. Благодаря на Общинска администрация за съдействието и подкрепата, което имам в техно лице. На Дирекция социално подпомагане за методическата помощ, която винаги са ни оказвали. На Народно читалище, в лицето на секретара на читалището за съвместната ни работа, където имаме организирани много тържества. И не на последно място на социалния патронаж, който винаги ви приготвя топла и по малко нетрадиционен начин пенсионирания педагог Невена Василева благодари за полаганите грижи от името на всички потребители. Социални работници, мили, да сте живи, здрави и щастливи, за той, че с голяма гривожност за нас се грижихте и живота ни разобнозявате, за той, че лекари, специалисти ни осигурявате
и много, много болещи ни спасявате. А какъв е един истински рожден ден, ако няма торта? Ромите днес празнуват Банго Васил, ромската нова година. Празникът бе отбелязан и в Дунавци, където гост на тържеството бе кметът на община Видин Огнян Ценков. Празникът се нарича още Василица, Василев ден или Банго Васил. Много са легендите, които разказват за появата на днешния празник. Една от тях гласи, че Банго Василий бил куцовчар, който спасил давещо се ромско дете. Той е покровител, светия Васил. Знаеме, че всички са светците по календара, са наследници на Христовата вяра. И те са покровители на ромската общност, живеещи в България или по целия свят, ако празнуват. Аз желая, първо, тъй като съм на 78 години, преди всичко здраве, да съм така в бодър, така да съм на крак и да пожелая на децата си и внуците си все така да са задружни, единни, както сега, така и в бъдеще да бъдат. Единни и задружни. А това е богатството. Богатството е когато всички съвкуп и живеят в един и слушат старите хора за добро и младите. Се вслушват в тех. Нашата религия е такава, стара религия. Банго Васи. Нашите бащи и деди са го направили това празник. Или младите, тие младите го продължават да се върви това празник. Банго Васил е семеен празник и задължително се посреща с гъска, която за ромите е многовековен символ на настъпващата нова година. Посрещането и започва още вечерта на 13 януари, когато подобно на обичаите за бъдни вечер, ромите се събират на обща семейна трапеза и искат прошка от най-възрастния. Тук по-младите хора за този ден вечерта, срещу Васил точно на 13-ти, младите хора целуват ръка за прошка на възрастните. Тоест, възрастник им дават прошка. Защото през годината може да са сгрешили. Но като родители, като близки, те им дават прошка за в бъдеще да бъдат заедно, задружни и така да продължат живота си. И млади семейства, и деца, и всички. На времето лично аз с моята съпруга сме целували на баща ми, на майки ми ръцете. На този ден. Обаче, от кога даде тази демокрация, всичко замръзна. Гости на ромската нова година в Дунавци бяха кметът на общината Огнян Ценков и секретарят Иванела Андреева. Ценков припомни, че през лятото на миналата година в квартал Гурково бе ремонтирана сградата, в която се намира културния дом. За нейното обновяване в капиталовите разходи на общината бяха заложени 16 000 лева. През тези три години ние заедно изминахме един път, през който във връзка с вашата специфика, с вашите обичаи и традиции, община Видин като административна единица откликна на вашите потребности и действително сега ние се намираме пред един обновен, уютен културен дом, в който вие ще празнувате вашите обичаи, вашите празници, ще показвате какви са вашите ромски традиции. Пожелавам ви много здраве през новата 2019 година с така настъпването в днешния ден за вас. Много радост, щастие и много просперитет в вашите семейства. И както казах преди малко, формулата за успеха е да бъдем обединени и да вървим заедно ръка за ръка напред да постигаме нашите цели. Благодаря ви още веднъж за гостоприемство. На празничната новогодишна трапеза присъстват печена гъска, баница и хляб, който символизира ромското единство, а ромите казват, че няма по-голям от хляба. Зърната, царевица и жито пък са символ на новата плодородна година. На днешния празник бе изпълнен и стар ромски обичай по освещаване на трапезата. Задължително е човекът, който го изпълнява, винаги да обърнат на изток, откъдето изгрява слънцето. Нека всичко това и да ни пожелае Васил, Василов ден, да, Васил, специално свети Васил, да бъдем единни, задружни. Нека годината да е мирна, весела, жизнена, плодородна,
и така, че всичко това, което е плодородието, да се отразява на всички ни. Няма по-богата и да ни е честита 2019 година на всички ни. Гости и жители на Дунавци бяха сурвакани за здраве и благоденствие. Едва след настъпването на новата година, ромите започват да посрещат гости. Всички се надяват първият гостенин в дома да е добър човек, за да носи късмет през цялата година. А сега нека си припомним по-важните акценти от емисията. Лекари от Пирогов прегледаха безплатно 375 деца във Видин в рамките на кампанията Национална програма Детско здраве. Проектобюджетът на община Видин за 2019 година днес бе подложен на обществено обсъждане. Спомнете си войната, за да оцените свободата си. Съвместен българо-румънски проект за нов туристически продукт. Това бяха новините на 14 януари с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и предаването Актуално. От дежурния ни екип, приятна вечер и успешна нова седмица! През следващото денонощие времето ще остане без съществена промяна. Ще бъде слънчево с временни увеличения на облачността. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Атмосферното налягане ще бъде близко до средното за месеца. Минималните температури ще бъдат между минус 4 и минус 2 градуса, а максималните ще бъдат между 3 и 8 градуса.